по една цяла седмица имам възможност да съм с дъщеря си. Споделеното родителство за мен е единствената адекватна формулировка на взаимоотношения и отглеждане на детето. Усеща се просто, те са понякога едни по-свити, не смеят да се скажат по темата, изобщо и по други теми. Личи си, че нещо куца в техния живот. Валерия, чувстваш ли се комфортата? И тя ме погледна така. Не, към за теб какво е важно? Важно е, че мога да съм и с мама и с тати. Едно дете, ако вижда една любяща обстановка, дори с нови партньори, е много по-добре, отколкото да гледа родители, които се разкъсват, защото той обича и двамата. Как е възможно до вчера си живял с този човек, спал си в едно легло, деляли сте бит и култура и всичко, и в един момент той да не те е пипнал с пръст, без значение майка или баща, и ти да отидеш и да пуснеш една декларация срещу него. Издръжката е по-настоящем една четвърт от минималната работна заплата. Говорим грубо за 350-400 лева, не знам колко е последния праг. Това пари ли са, с които нещо ще се промени много в отглеждането на едно дете, за да ги претендираш, за да ощетиш другия родител, да няма пълноценно време. Призовавам повече хора да се замислят децата като фокус. Ти каза вече няколко пъти, че когато се разделят, съответно пътищата си широко скроен. Вие давате на децата си реален шанс да бъдат с двама си родители, една степен по-лошо, отколкото ако семейството е здраво. Т.е. доближаваме се максимално, доколкото е възможно. И не водете никакви войни. Добре дошли в поредния епизод на подкаст Споделено родителство. Днес на гости ми е Пенко Митев. Един баща, който е преминал от трудни моменти до споделено родителство. Той ще ни разкаже малко повече за неговия персонален случай и за това как може да се постигне едни здравословни отношения. Добре дошъл. Благодаря. Здравейте, аз съм Пенко Митев, по професия машинен инженер или инженер като цяло и за щастие баща на 6 годишно момиче. Всичко тръгна от голяма любов преди 7 години с бившата ми вече жена. За съжаление в последствие се разделихме, като всяко класическо семейство нещо се пропука, но важното е, че създадахме дете и наистина това промени доста моя живот. Това е основното, което искам да акцентирам. Баща и оттам нататък просто всичко друго няма значение. В този един момент, разбира се, че не бях готов към този момент, но сега от дистанция на времето това е нещо, което ме прави най-щастливия човек на света. Ти си в споделено родителство. Как се случва ежедневието, когато си в споделено родителство? Да, аз имам шанса на този етап. Не сме много, но се надявам да станем, тъй като още мога да кажа много, често казвам, за времето, което вече съм споделено родителство. Как се случва? По една цяла седмица имам възможност да съм с дъщеря си, т.е. общо 2 на месец, което е много повече време от това, което, за съжаление, е много разделение. Единият родител, знаем, в текущата ситуация остава с много по-малко време, но споделеното родителство определено дава възможност пълноценно, ежедневно на всякакви дейности. Най-вече пълноценното време, пак акцентирам на тази дума, т.е. взимане от градина, посещение на празници съвместно. Значи споделено и съвместно много е важно да се акцентира върху това нещо. Защо? Едно дете очевидно е имало някакъв проблем, щом са развели родителите, но то си ги харесва, то си ги обича и двамата. Иска да ги вижда и двамата. И в този ред на мисли, наистина ежедневието е свързано с работа с това дете. Работа звучи много грубо, но наистина работа за отношенията. Единият родител и между другото и за другия родител. Тоест трябва да се говори, с моя случай, мама, така, с хубаво, защото наистина то си ги обича. Това, че ние сме имали проблеми помежду ни, те трябва да бъдат загърбени. Трябва да поставим фокус за детето. Така че ежедневието е свързано с това. Дейности от най-различен характер, филми, кина, игра, ролеви, какво ли не. Просто поне моята дъщеря е много странно развита и обича всякакви дейности. Така че така се прекараме ние с нея времето. Разбира се, че не е като да бъдем заедно семейство, но пък това е най-близкият вариант. Когато имаме на лице една седмица, това е една седмица, при която изцяло грижата е поета от единия родител,
Разбира се, че има помощ от любящи баби и дядовци, разширен кръг. Между другото, тук да отворя скоба, ето споделеното родителство дава и тази възможност. При един уикенд режим от 2 уикенда или 4 дни, за кое по-напред? Как да, ако бабата и дядото живеят на километри, това е невъзможно. Докато при този вариант има пълноценна връзка и с по-разширения кръг семейство. И това между другото е много важно за българския народ е оцелял именно благодарение на традиции и рода. Рода, всички на едно, заедно, добри отношения и това го е запазило. Така че съм привърженик на това нещо и трябва да има семейство, род, да се вижда стабилитет. А ти още при раздялата, доколкото на мен ми е известно от предварителната информация, постъпила за теб, още при раздялата си започнал такива стъпки в посока споделено родителство, а не уикенд баща. Ами да, значи имахме сътресение с моята бивша съпруга. Опитвахме се и двамата да запазим семейство, но в крайна сметка, като вече не се получи, в един момент се седнахме откровено. Ние не сме загубвали комуникация в нито един момент, с това мога да се похваля и за което и благодаря. И в един момент седнахме, добре, как ще го направим? И аз просто казах, че споделеното родителство за мен е единствената адекватна формулировка на взаимоотношения и отглеждане на детето. Защо? Аз преди това бях изключително активна част от живота на детето. Прекарал съм време, споделяли сме си грижите, както се казва, и нощем, и денем, по всяко едно време. И не можех да се представя в един момент, тъй като вече се бях запознал. Виждах на къде отиват нещата. Бях се запознал с законодателството и уикенд баща, този термин го срещнах по-късно, но тогава още знаех, че става въпрос за 2 уикенда или в най-добрия случай разширен режим, което между 4-6, дори 8 дни в месеца на фона на 30, мисля, че не беше адекватно, дори не можех да се го представя. Впоследствие вече се запознах и с други бащи от Пловдив, като Владо Ненов, Делян Атанасов и така нататък, с които изградихме една друга връзка, защото се оказа, че дори аз да нямам проблем и да съм споделен родителство, в един момент се оказа, че много други деца нямат шанса на моята дъщеря. И това просто ме запали. В момента активно им помагам, организираме събития, последно Коледния. Дядо Коледа беше именно Влади Ненов и още един баща се бяха преоблекли, което позволява просто в случай между другото нямах възможност да съм с дъщеря ми, тъй като така се бяхме разбрали, с майка и бяха извън града. Не бих си позволил да разкарам детето 5 часа да пътува, за да ме види за 2 часа. До такава степен сме разумни с майката и го обсъждаме и в случая така се разбрахме. Но това искам да кажа, че в случай аз нямах шанс да бъда с моето дете на деня на бащата, но пък да видиш други деца, които получават подаръци, е просто незабравимо. На мен ми идва вътре, аз като виждам деца. Всъщност това е работа. Аз съм преподавател в университет и да работя с млади хора, макар че моите са вече не мога да ги нарека деца, защото са на 20-22-3 години, но пак виждаш просто. И между с тях съм осъждал, ако трябва да отворя една по-широка скоба, темата изобщо за раздели, за споделено родителство, непозната е. И съм се опитал, водили сме дискусии, но имаше деца, които казаха, че са загубили, деца, мои студенти, са загубили връзка с бащите си, именно поради това, че са имали много малко контакт с тях. А това са вече зрели хора и може да си помислим каква травма това им е нанесло. Усеща се просто, те са понякога едни по-свити, не смеят да се изкажат по темата, изобщо и по други теми. Личи си, че нещо куца в техния живот. А ти казваш споделено родителство, обаче това не обърква ли децата? 2 легла, 2 дома? Да, това е една от опорните точки на противници на споделеното родителство, но имам щастието да говоря от личен опит. Ти от колко време си в споделено родителство? По 1 година скоро ще стане от развоя, но ние го практикуваме от малко преди това, тъй като все пак живеем в голям град Пловдив, чакаше с 3 месеца за съдебно заседание, но решихме да го практикуваме още преди всякакви споразумения, тъй като трябваше да се подготвим. Ние самите не бяхме с майката готови, не знаехме какво не очаква, но пак казвам, запазихме комуникация, но нека не акцентираме на това, защото пък противниците биха ме нападнали, че да, ние се разбираме, за това работи. Не,
Най-вероятно би могло да работи и по друг начин, дори без така, разбирателство, но е хубаво да го има. Тоест, все пак апела ми е да се загърбват войни и между партньорите проблемите и да се поставят на фокус децата. Просто една голяма скоба отварям децата. Вече по въпроса така, дали се объркват? Моята дъщеря, аз защото съм изподелял между другото опорните точки, например, питаха, те ска Валерия, чувстваш ли си куфъртата? И тя ме погледна така, не, към за теб какво е важно? Важно е, че мога да съм и с мама и с тати. Да, така че това оставяме на страна какво смятат специалистите, те са се учали в друго време, в което този метод споделеното родителство не е бил изобщо познат, бих казал. Голяма част от тях са завършили по друго време образованието си. И да, те са против, но самото моя пример, личният ми пример, детето се чувства страхотно. Той има 2 детски стаи, равнопоставено е, т.е. не на едното място да няма, на другото да има. Играчки не се пренасят и това го казвам, защото смятам, че е излишно. Тя си има играчки на едното място и на другото място. Единството, което се пренася, са нещата за градена раница и родителят има ангажимент да ги изпира и така нататък, да подготвя детето. Тоест, колко да се обърква, за мен за едно дете е много по-важен контакт с двамата си родители. Защото всеки родител е важен. Може да се повтарям, но майката е майка, бащата е баща. Не, че в тази една седмица не ми се налага да бъда и майка, но в никакъв случай не мога да я замина. Така че много е важно, това с объркването за мен е така опорна точка, не е издържана от моя личен опит, разбира се. Това е моята позиция. Мога да дебатирам много по темата. А какво би казал ти като ефективност в споделеното родителство? Имате ли правила, някакво доверие, комуникация, което обсъждате, къде да ходи, къде да се записва на различни неща, които му харесват на детето? Да прави като дейност. Имаме супер комуникация, малко повече за тази тема. Дори си правим услуги. Правилото е 1 на 1 седмица, но ние сме си правили услуга 2 на 2, заменяме седмици, допълваме се. Разбира се, че се налагат пътувания. Има някакви ангажименти. Това от една страна. Относно допълнителните дейности, още ние сме се разбрали всеки да ги организира сам за себе си. Тъй като по някои въпроси имаме несъгласи сега. Човешко е, всеки има право на мнение. Ходя на различни, в градината има дейност с ментална аритметика, която между другото, аз все пак като инженер човек съм привърженик на математиката. Смятам, че е много важна за развитието на едно дете. Отделно от това ходя на народни танци, на пеене отскоро, между другото. Но с ясната оговорка, тези дейности, които не са в градината, са през седмица. Не мога да ангажирам майката да го води активно. Затрудняващо това нещо, но пък така сме се разбрали, че има възможност нейни дейности да организира в седмицата, която е при нея. И с всички тези инструктори, треньори и така нататък е говорено. Не е проблем, тъй като пък дъщеря ми тя е амбициозна, наваксва тези пропуски от една седмица. Така че това е начина. Да, комуникираме активно, говорим си. А някакви правила създали ли сте си? Правила. Или по-скоро си обсъждате нещата? Правила не. Всеки е свободен в избора си. Точно това му е полезното на споделеното родителство. Всеки има възможност да се демонстрира родителския капацитет, така както го разбира. Тъй като ние не можем да сме еднакви. За да сме се разделили, сме имали някакви непреодолими различия. И в един момент вече имаме възможност всеки сам. Но да, не си пречим по никакъв начин. Със сигурност не говорим лошо един за друг, убеден съм в това нещо. И за разлика от други бащи, тук има комуникация. Аз, доколкото съм говорил с тях, повечето са блокирани от бившите си партньорки. Предимно, но да, има и случаи, в които не трябва да говорим бащи и майки, общо трябва да е. Няма майки, няма бащи, двамата родители. То и вие минахте ли през трудни моменти или просто в един момент седнахте, изговорихте го и... Трудни моменти имало винаги. Още самата последна година на брака ни, тя беше люлееща са. Аз пак казвам, опитахме се да го спасим по всякакви начини. Просто в един момент така се натрупа негативна енергия, изобщо спънки, че просто преценихме, че тази среда е вредна за детето. При то, за съжаление, в частност стана свидетел на тези наши разправи, колкото и да се опитахме да ги минимизираме, става свидетел. То се усеща, той самия въздух става различен, който го е преживял, знае.
Така че реално, да, това е основното, че би следвало хората да не седят заедно. Между другото, аз бях привърженик на тази теза. За децата трябва да се остане заедно. Но в един момент едно дете, ако вижда една любяща обстановка, дори с нови партньори, е много по-добре, отколкото да гледа родители, които се разкъсват, защото то обича и двамата. В един момент сега с един или с другия. Да не е избор, имаш предвид, може би, ами по-скоро... Обстоятелството го притискат да избира, а то не трябва да избира. Трябва да му идва естествено и с двамата родители да си комуникира. Всеки му дава различен мироглед или светоглед, ако трябва да използвам българска дума. А през тази една година промениха ли се отношенията между майката и теб, след като вече сте в активно споделено родителство? Отношенията в началото беше трудно, имали сме доста спорове, дори в споделено родителство. Аз обичам да казвам, че то не променя факта, че ние сме се разделили. И конфликта, минимален, среден, голям, го има винаги. Получавал съм критики, признавам си наистина, за коса, за облекло, за нещо друго в началото. Но аз го отдавам на една емоция около разделата, нали? Защото човек не знае какво го очаква. Аз този избор съм го направил за цял живот с тази жена, но в един момент не се получава. Вероятно и тя така си е мислила и идва момент, в който разделяме се, тръгват нещата една седмица, обаче в един момент емоцията надделява, има някакви други фактори. Аз на това го отдавам. Иначе да, имали сме и други спорове, доста конструктивни, бих трябвало да призная, но така има и моменти, в които доста студено поведение виждам. Дори на чат, аз съм човек, който работи с хора и мога да го разгранича. Не знам на какво се дължи. Има нещо. Може би в един момент, защото има нови партньори, нали, и при майката, и при мен. Може би някаква ревност, не знам. Но искам да използвам момента и не само в моя случай, изобщо да го кажа това нещо. Че новите партньори не трябва да се притесняват по никакъв начин, защото нещата са приключили. Но фокусът е децата. Децата остават. Те са там. Ние не можем да спрем да си говорим, защото някой има нов партньор. Вторият на мисли в моите връзки, аз винаги поставям граница, че детето ми е на първо място. Може би мога да бъда оставен, зарязан или както и да се изразя, но за мен това не е проблем. Проблем е да нямам връзка с детето. Дори си бях обвинен преди време, че аз съм обсебен от детето. Нали, не от бившата ми жена, от нова моя партньорка. Ми разделихме се. Детето е за цял живот, в крайна сметка. Тоест, има проблеми и аз смятам, че са породени точно от някакво външно влияние. Иначе с нея имаме страхотни отношения. Тоест, те се развиха ли по този начин в споделено родителство? Ти казваш, нали, че сте имали такива и конструктивни спорове. Но развиха ли се по някакъв начин? Започнахте ли, например, или да имате повече толерантност или по... Ние сме в страхотни отношения, общо погледното. Пак казвам, сменяме седмици, правим си услуги, може ли да вземеш детето от такъв тип. Аз винаги съм отворен, тъй като осъзнавам, че всеки един от нас има и друг живот, т.е. и работа, и ангажименти, и с други неща се занимава. И в един момент понякога няма на кого да разчиташ. В моят случай аз мога да се похваля, че нали, имам и приятелски кръг, и родители, които обожават детето. Просто и за тях е номер едно на света. Баба и дядо. А те се занимават с фолклор и покрай тази част тя излиза с тях на сцена. Изобщо много се разви нейното така усещане за живота и тя е доста смела стана, изведнъж срама изчезна. Нали, да застанеш пред цяла зала от хора, които не познаваш и да пееш на 6 години, да знае доста песни, между другото и в фолклорните телевизии има клипови с нея вече снимани. Така че аз не смятам, че тя ще стане нещо в фолклора, но това развива адски много нейна способност към света да се отвори. Нали, дай Боже да стане, ама с това трудно се изхранва семейство, нали, аз съм и го казал тази граница. Просто сега да се занимава, докато е малка. А иначе да, отношенията се развиха, аз пак казвам, те преминават, те са, не бих казал синусоида, но просто наистина кривата е много сложна, математично не мога да я опиша. Има хубави моменти, има лоши моменти. Аз съм ми казвал винаги да поставя детето на първо място и като нещо
е много емоционална, нали, нещо много съм сгафил в нейните очи, пак да постави детето, защото това е всъщност фокуса. Нали, ние двамата сме се разделили, приключили сме, вече е минала година, психолозите казват 12 до 15 месеца, за да преживееш тази раздела. Аз съм преживял, тя по всичко личи също е преживяла, но детето остава. Нали, този контрол, аз съм и казал, упражнявам контрол над себе си и в някаква степен, доколкото етиката ми позволява и над нея. Съответно, изискам от нея същото. Нали, ако тя забелязва нещо, което е пресънително при мен, да ми каже. Такива отношения, нали, не водим войни, защото кой ще пострада пак? Детето. Аз съм го казал много отдавна. И затова се удивлявам на толкова много хора, които водят войни, тотално безмислени. Висшия партньор, сега той какво направи, тя какво направи, това са абсолютно безмислени работи. Детето страда. Децата искат двама родители. Да, най-често е в пинг-понг комуникация, която градира и някой става по-груб. Да, има случаи, в които аз си по детето усещам, значи нищо не може да бъде скрито от мен. То понякога въздух, който издишва като дойде, се усеща, нали? Но не си правя труда да обръщам внимание на абсолютно нищо, което казва, защото разговарял съм в неформални разговори, дори с Владо Ненов. И да, понякога чуваш много тежки неща. Тежки неща, които не ти харесват. Но аз просто съм свикнал, че това е част от нашата даденост. Няма как. Очевидно, като се разшири извън майката и бащата се появят по още един партньор, това между другото неминуемо води до такива, не би ги нарекал проблеми, защото пък аз го разглеждам много философски. Това е обогатяване. Както се казва, тия хора също ще дадат нещо на децата ни. Така че аз не злоубея по никакъв начин, между другото. Много широко скорен съм на тази тема. С уважение така се отнасям. Важно е наистина да се говори добре за другия партньор пред децата. Споделено родителството, несподелено, малък режим, голям. Трябва да се говори добре. Познавам, между другото, и бащи и майки, които казват, да, аз не го харесвам, той не става за нищо, обаче все пак е в случая баща или майка на детето ми. Не мога да го лиша. Това е правилното мислене. А не, няма да ти дам децата поради някакви облаги, финансови били, защото и това го по някой път има насилие, по някой път има психически тормоз от един родител. Ако има насилие доказано по надлежния ред, да. Но не знаем, че има и насилие документално. Чували сме закона за домашното насилие, че може да бъде използван абсолютно той е една декларация, която с цел да се получи някакъв превес по родителските права. Добре, как е възможно до вчера си живял с този човек, спал си в едно легло, деляли сте бит и култура и всичко, и в един момент той да не те е пипнал с пръст, без значение майка или баща, и ти да отидеш и да пуснеш една декларация срещу него. Как ти го позволява твоето сърце ли е, душа ли е, всъщност ли какво? Аз това не мога да разбера. Мен това ми е основният въпрос, между другото, към хората, които го правят. Как успяват? Или те се втълпяват сами на себе си, ами той е такъв. Ако не се е случило нещо. Това ми е единственото така по-основно притеснение, как изобщо тези хора успяват това да го направят. Оттам произлиза всичко. Като се направи такова домашно насилие, оттам нататък няма как да има добри отношения. Това е за този, който пострадва. Не говорим за фалшивото. Сега, че истинско, когато има, там е страшно. Там не коментирам, няма оправдание за никакво насилие, нито психологическо, нито физическо. Има разни в обществото, такива схващания от едно време, това са неща, които не са в моя мироглед. Но, в крайна сметка, такова едно дело никога няма да доведе до нищо хубаво. Да, може би ще вземат превес, ще вземат правата въпросните, просто страна, която го използва, но после какво? В един момент неща ще се отрегулират, но това петно остава. Има доста бащи, майки, които са корпоративни длъжности, това петно върху тяхното досие. Има преподаватели, аз имам колега преподавател, който е минал през закона за домашно насилие. И в последствие делото, разбира се, е отпаднало това домашно насилие. Но това петно върху неговото реноме, как се оправдава пред западните си партньори. Той има и хора, които не могат после да си намерят работа. Да. Но какво би казал на хората, които така все още гледат към този модел с недоверие? Това споделено родителство, то няма ли
да ме ощети или да ощети другия по някакъв начин. Значи, това, което съм забелязал покрай историята на другите бащи, така, основен акцент винаги, не знам защо, има издръжката. Издръжката е по-настоящем една четвърт от минималната работна заплата. Говорим грубо за 350-400 лева, не знам колко е последния пак. Това пари ли са, с които нещо ще се промени много в отглеждането на дете, за да ги претендираш, за да ощетиш другия родител, да няма пълноценно време. Но и друг метод. Може да се направи издръжка за майката. Нали? Много хора няма да се съгласят, но ако това е разковничето за споделено родителство, окей, може да се направи. Но не смятам, че преследването на такъв интерес трябва да е ощетяващо за времето. Казвам го така директно и го заявявам. Но моят опит е този, че основно това е притеснението, че няма издръжка. Другия момент е, детето има еднакви потребности, средно аритметично в месеца, като е при един и при другия. Затова е по закон, реално двамата си дължат издръжка един на друг. То за детето, не е един на друг, ами Общата споделеност. общо, да. Която... Тоест един и на другия плаща. Това е другото, което основният, пак вече го споменах назад в разговора, че детето ще се обърка. За мен това дете ще се обърка точно от липсата на родител. И тук е място пак да го акцентирам. Новите партньори никога няма да станат биологични родители на това дете. Доколко го приемат е друг въпрос. Нали? Има случаи, в които има уверение, че новите го обикнали. Но аз лично съм срещал случай, майка с анонимен пост в група, която казва: как мога да накарам детето ми да забрави биологичния си баща, той е малко, и да възприеме новия ми партньор и да му вика тати. Ето това го намирам за страшно и за геноцид. Много тежка дума, но я казвам просто защото това мислене е в основата на всички конфликти. Има го и от двете страни. Не говоря за майка, баща отново. Така че апела ми е в тази посока. Да работи с споделеното родителство изисква добра комуникация между партньорите, но не е задължително. Необходимо условие, достатъчно, но може, между другото, казвам го в контекста на новия закон, който вече предвижда по исков ред също съда да може да постановява. За мен едно такова дело би вървяло последния начин. Ако се докаже капацитет на двамата, няма някакви тежки, както споменахте, насилие, в един момент може да се постанови. Дали ще работи, ще е успешен модел? Да, всяко нещо трябва да се работи. Дори и уикенд баща режима изисква, да, аз го казвам баща, защото по инерция, но да, уикенд режима изисква комуникация. Нали се отива да се вземат тези деца, след това да се предадат обратно. Между другото, по темата с проблемите, един от начините да не се среща, все пак, нали, най-вероятно за някакви хора не е приятно да срещат бивши си партньори, е през учебното заведение. Много лесен начин. Споделено родителство от понеделник до понеделник или от сряда до сряда, няма никакво значение. Тоест, един родител кара детето, другия го взима. Нямат контакт. Ако толкова не искат да се гледат, имат проблем с това. Ние за щастие нямаме такъв. Виждаме се абсолютно нормално и си говорим с майката на детето ми. И я поздравявам още веднъж за това, че тя прояви този разум, защото иначе не ми се мисли какво ще да стане тая една година. Най-вероятно щяхме водим друг разговор тук. С споменаване на дирекция социално подпомагане, отдели и така нататък. Много неприятни неща. Затова и благодаря още веднъж за това нещо. И призовавам повече хора да се замислят децата като фокус. Ти каза вече няколко пъти, че когато се разделят, нали, съответно пътищата си широко скроен. И все пак, каква е в твоята представа, твоята роля на съвременния баща? Какво трябва да прави, на какво трябва да учи детето си, какво време да изкарва с него? Ролята, аз преди всичко искам да науча детето си, се надявам и бъдещи си деца, на това да бъдат добри хора. Просто да са социални, да помагат и да знаят кое е добро и кое е лошо. С уговорката, че това са много субективни неща. Добро и лошо за един е едно, за друго. Но да бъдат добри хора и да помагат в обществото, да се интегрират. И разбира се, на всичко става. Сега инженерните науки винаги напират в мен. Тя обича моята дъщеря да идва в университета,
заедно предим легота и всичко друго. Инженерно може би ще бъда обвинен, че не са детски, т.е. женски, нали, игри, не са кукли. Но да, тя напоследък има и кукли. Нали, преди това не ги беше открила. Подаряват ти от време на време. Инженерни кукли. Не са инженерни. Нормални кукли. Но конструктори с коли, аз имам мотоциклет, обича да се качва на него. Не съм я возил, разбира се, забранено със закон, но обича да се качва, снима се. Аз като порасна, ще си купа такъв мотор. Беше споделила на майка си, мисля, че обратната връзка не беше много добра. Но в крайна сметка, това е нейн избор. Искам да я науча да отстоява себе си. Просто в обществото, да си търси правата. Между другото има много интересни случаи. На един 2-метров мъж в магазин му каза: господин, извинете, вие ме пререждате. И той човека погледна така надолу, видя на около 1,20 м високо дете, па се дръпна. И наистина, на това искам да я науча. Просто да продължи да бъде такава много инициативна, много и се занимава с всякакви дейности, но те трябва да имат нашата подкрепа. Нали, самото дете няма как сега да тръгне да само да се учи, първо да чете или нещо. Рано е, но проявява такива интереси. Трябва малко да бъде побутвано. В Западна Европа има и такива стаи в детските градини по интереси. Самото дете може да открие себе си. Стая за рисуване, стая с конструктори, други типове стаи. Тук това някакси го нямаме, но пък трябва да похваля и градина, в която ходи между дъщеря ми, работят много с проекти, занимават се с всякакви дейности. Значи, това е много важно, социалната среда и възпитателите са много добри. Просто наистина, това ако го няма, те ми гледат детето повече от мен. Не говоря за споделеното родителство, просто призадение там повече при тях, отколкото при мен. И ако тези хора не са адекватни, няма да има добра основа. А тук в случая мога да кажа само суперлативи. Благодаря ти за споделеното и на финала като един апел, който да направиш към гледащите и които все още не са били в споделено родителство до момента. Апелът ми е първо, ако сте решили да се разделяте, тъй като това е един много такъв момент, човек се казва, осъзнава се, аз май трябва да се разделя или пък не. Обмисля го. Апела ми е, обмислете го. Ако и двете страни искате да сте заедно, няма какво да ви спре. Ако има намесени външни фактори, тогава вече е доста по-трудно. Преценете. Но за децата, ако е една нездравословна връзка, само за децата не си струва. Те трябва да виждат любов и разбирателство. Касаещо споделеното родителство, разглеждате го така. Вие давате на децата си реален шанс да бъдат с двама си родители, една степен по-лошо, отколкото ако семейството е здраво. Тоест, доближаваме се максимално, доколкото е възможно. И не водете никакви войни. Пак децата страдат, защото времето минава, те порастват и в един момент ще разберат къде са били причините за тази раздяла. Така че, пак, ако трябва да обобща, на споделеното родителство, без да е прекалено политически лозунг, но просто от дистанцията на опита с точно споделено ви го казвам. Замислете се за децата, всичко друго се организира. По всякакъв начин може да бъде организирано така, че това да работи за вас. Говорете си, комуникацията е ключа към всичко, но не е задължително условие. Тоест, има начини, в които пак да става споделено, но без разбирателство. Но все пак е по-добре, моят съвет е да го има. Загребете всички негативни емоции. Благодаря ти за това участие. Очаквайте ни скоро отново с поредния интересен гост. Ако ви хареса информацията, която споделяме, последвайте ни за следващи епизоди. Нашата мисия е да покажем един път на родителството след раздяла, при който децата имат два любящи родителя и живеят в два различни дома, а не в един разбит.